епизод, поне така мисля, на поредицата Приключението на Майнкрафт. Това е интрото, втори и трети епизод, с интро вече. Окей. Днес ще влизаме в Недъра най-накрая и ще видим какво има там. Нека да започваме. Така, хора, тук свършихме последно, но да знаете, забравих какво ще я да кажа. Нищо. Имаме 49 TNT последно, което сме правили. Да намираме TNT или да правим TNT. Окей. Нямам повече, така че имам храна. Нямам печена храна явно, така че трябва да ям това. Така, готово. Почна да вали дъжд. Специално. Така. Съжалявам за шума, просто тук има мяуня, пералня, каквото и да е. Просто има нещо. Още вали. Май днес ще бъде дъждовен ден. Ужас. Така. Тук ми са всички брони. Каквото съм направил. Тук води всеки. Тук е един стак. И стак нещо торчове. Няма ли да спре да вали? Много ме дразни. Така. Имам супер много неща, ама нищо няма да ме стигнат. Така. Няма ли да спре? Няма явно. Окей. В момента вали. Мале, тук има някой. Здравей. Какво става? Имам 2 емералда. Мога да си купя... Мога да си купя за 2 емералда. Цветя. Каквото и да е това. Red Sun. Това е Brain Coral Block. Нищо. Разбрах, че нищо не мога да си купя. Мисля, че е време да сложа бронята и да вървиме на приключение. Ето има ето къща. Май спря да вали. Не, още не. Ма там не може да вали. Така. Опа. Чакай, чупра как стаята. Ето ми е бронята. Оп. Готов съм. Хайде да вървиме. Само ще взема тия блокове, че ме кефят. Мале, много ни е бърза кирката. Така. Ще вървиме в Недъра. Аз се радвам много. Така. Нека вървим.
чух нещо. Защо? Бързо. Защо? Защо трябваше? Защо трябваше да се случи точно това? Сега ще се преместя портала. Направо ще съм го. На другата сутрин върнах се, за да се взема не кирката, а запалка, но разбрах, че нямам. Така че ще трябва да се направя едно. Оп. И оп. Добре. Вече имам. О, не. Защо? Ще почакам малко. Така. Така. Защо ми трябваше да са тук? 49 TNT. 48 дубликейтнах. Бързо. Бягай. Сюда. Дальше ми храна. Окей, така. Палим и тръгваме. Не. Не. Така. Имал съм сейф инвентори. Това ми спаси живота. Защото никакъв шанс да успея без него, явно. Така. Да тръгваме. Окей. Виждам такъв кон за първи път. Стой! Не е верно, хора, виждам такъв кон за първи път. Вижте каква яка опашка има. Да. За първи път. Ще местя портала. Точно така. Уху! Оп. Супер!
Ужас. Много е гадно да копаш обсидиан с така кирка. Но щом нямаш недърайт. Така е. Но като не сме 1.20, все пак ще трябва да използвам команда, хора. Защото няма да намеря такова скоро. Защото са новите смитинг тейбъли. Знаете, че им трябват темплейтове. Аз няма как да намеря скоро. Защото са доста рядки. Не ти. Така. Окей, опа. Точно 10. Ей, да, ще ми остане едно. Така. XP. Супер. Така. Чакай. За какво дойдох? Не знам. Ох. Така. Пак ли? Защо? Не. Бързо, бързо. Защо? Добре. Окей, не беше много гаден спам. Не беше супер. Шон пиглин. Откъде го чувам? Бебе пиглин. Ой, страстно. Какво правиш? Какво става? Чакай, той харесва лава. Ела. Ела. Заслужи го. Така. Явно нямам късмет с порталите. Гантъч нямам друг. Така. Супер. Айду. Ще сложа ето така. Да не могат да влезнат. Супер. Така. Ужас. Окей. Явно и днес няма да ходим в недъра.
Трябва да намерим хубаво място, за да идем натам. Но така и не намерих. Все ме стреля нещо. Супер е. Не е. Ужас. Така. Защо съм в чест? Утре може да пробваме някой мод, хора. С първи път. Няма да има интро, да знаете. Другия клип ще има мод. Точно така. Как може да се направи безкрайна лава източник? Не е въпроса. Тук има една лава. Ще взема така някъде, където не може да направи нищо извън тук явно. Така. Я видим дали ще стане нещо. Какво? Няма да кажа нищо. Направо нямам думи. Как? По-скоро защо? Подарък. Чакай, той не е за мен. Това го забравих. Две брони, почти пълни. Така че това е супер. Щит и всякакви други неща, които няма да ми трябват. Искам да са на брони после. Но трябва да намеря крави. Елате. Където да сте? Тук има дърво. Не мога да повярвам. Каква ирония. Така. Сега ми трябва крава две. Майко! Така вече официално имам безкрайна ферма. Втората порода си. Точно така. Да вървим. Точно на там. Окей. Сега ми трябва безкрайна ферма. Така че трябва да взема малко
Имам само едно Redstone Dust. Така мисля поне. Я ви... Да се надяваме, че не е. О, не е само едно. Майко. Ще ме стигна със сигурност. Така. Бутал. Ще ми трябва айрон и дърво. Колко? 3 айрон и не знам колко дърво. Няма да бъде малко. Поне това знам. Ужас. Това е дропър, който няма да ми помогне с нищо. Redstone lamp. Не, обзървър по-скоро. Недър кварц. Май него ще трябва да използвам креатив. Не ми се иска, ама трябва. Така. Гадост. Защо? По-добре сега. Знаеш ли какво, че аз направо мога да си го взема, ако ще използвам команди. Така. Хора, ще използваме команди. Чакай, какво ми трябва? Така, на мен ще ми трябва към 6. Явим. Да, 6 обзървъра. Гиф. Така. Може и бариери. Ама ще си дам малко повече. Примерно 64 бариери. Да си имам. Така. Ще си кажете, че прекалявам малко, ама сега ми трябва и бутал. Как се викаше? Ужас. Как се викаше? Пистон. Така. 6. Добре. Повече няма да използвам команди. Освен ако не ми трябва за нещо важно. Нека си направим безкрайната ферма. Трябва ми едно вода, една кофа вода. Точно. Само това ми трябва. Сега. Ще взема и малко песък да изглежда яко. Имам бариери. Това е яко. Обзорварец, ето. Така, защо с 5 пясък? Аз изкопах 6.
Защо сега ще седиш тук? Може би ще ми трябва още малко команди. Точно. Така. Нека си го продължим. Мале, много бързо го направих с команда. Така, трябва тук да поставя водата. Това беше проблема. Така. Сега поставя едно тук. Ще бъде и това трябва да ощупя. Така. Я видим. Какво? Така. Да. Гифти. Хопър. Един хопър ми трябва. Точно така. Сега точно нямам честове. Много се радвам. Ми 2 честа. Това са много. Да намеря. Поне 2 ми трябват. Явно ще крата. Или знаеш ли какво това не ми трябва? Хоп. И хоп. Съм много честли. Така. Айде. Как? Защо? Нямам идея.
направих фермата. Почти е готова. Така, ще направя първо долната част, която е тук. Оп. Ама това трябва да го махна. Трябва ми половин блок. Как се правеше? Я вим. С 4 на едно място. Не. Чакай. Ужас. Много гадно. Така, опа. Иди бързо, бързо. Така. Така. Не знам какво направих. Ще взема малко храна. Че ме се яде. Идеално. Какво ще я да ходя? Пак. Не се сещам. Нека вървим. Само да не съм забрал нещо в момента. Сигурен съм. Какво? Кончетата имат дълги крака. Хоп. Хоп. Така. Мисля, че е готово. Да, фермата ще работи идеално. Шугъркейн. Така. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Така. Хоп, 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 хоп. Така. Сега. Пистани. 6. Хоп. И обзървари, ама явно на другата сутрин. Ще ми трябва един блок. Не точно този. Айде. Мале, това клипче ще стане супер. Защо закръщах? Така. Нека започваме.